Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Платена форма. Добър ден от предизборното студио на Хоризонт, уважаеми слушатели. В последния, както разбрахте от серията дебати Платена форма в предизборната кампания за парламентарния вод, Хоризонт предложи това да са лидерски участия, но темата, финалната тема днес, отбрана, полиция и национална сигурност, ще участваме с пожелалите. А това са господата Емил Миланов от Политическа партия Възраждане на Отечеството и Минчо Христов от Политическа партия Движение на независимите кандидати. Според изтеглени от Централната избирателна комисия жреби, първи на въпросите ще отговаря Емил Миланов. И двамата с Минчо Христов разполагат с по 5 минути, за да изложат своите възгледи по проблемите на отбраната, вътрешния ред и националната сигурност. Започваме. Добре дошли, господа. Добре, добре. Първият въпрос е: какво мислите за модернизацията на българската армия и ако спечелите властта, как и ще продължите ли превъоръжаването, след като поръчахме изтребители за военновъздушните сили, останаха флота и сухопътните войски? Емил Миланов, Политическа партия Възраждане на Отечеството. Да, благодаря ви. Поздрави за всички ваши слушатели. Първо искам да кажа, че отбраната е един много важен елемент от националната сигурност на страната и ние никога не трябва да отъждествяваме армията само с отбраната, защото в тази дейност вземат участие много други сродни организации. По отношение на модернизацията на армията, бих казал първо, че националният интерес е лишен сам да реши този въпрос. И ние се опираме на наши съюзници. Платихме едни самолети, имаше големи спорове какви да бъдат самолетите, платихме ги, но няма ясна визия кога те ще дойдат. По принцип, според договора с НАТО, България има право на 560 танка, на 72 бойни самолет, на 18 въртолети, 16 морски единици и 45 хилядна армия. До тук ние какво имаме? Нищо. Нашите надежди са евентуално да закупим тези самолети, които сме ги платили, а за самата флота няма никаква визия към момента. Господин Христов, Минчо Христов, Политическа партия Движение на независимите кандидати. Първо да ви поправя. Движението на, на независимите кандидати ще бъде изписано в бюлетината като Движение на независимите кандидати. Ние сме една особена структура, където няма партийни началници и може би това е нашия голям плюс. В парламента, мисля, трябва да влизат вече народни представители, а не партийни представители, както до сега са влизали. Аз смятам, че основната задача на политиците е да направят живота на българите по-поносим. И ще дам, преди да започна отговора на въпроса ви, ще дам един конкретен пример с това, което съм правил в 40-то Народно събрание като независим депутат. Двама човека, заедно с Тео Банкова, например, успяхме да премахнем наказателните лихви за предсрочно връщане на потребителски кредити. Това означаваше стотици милиони левове спестени на българските граждани и които продължават да се спестяват. Забранихме чрез мораториум застрояването в междублоковите пространства и то не в един квартал или един град, а за цяла България, което означаваше въздух за децата, които си играят в междублоковите пространства, детските площадки и парковете. Това стана факт. И не на последно място успях да забрана такса електромер. За хората ще кажа, че бяха намислили да взимат по 5 лева на месец за това, че имаш електромер в къщи. Умножете 5 лева по 12 месеца, това са 60 лева на година. 15 години вече действа този закон или казано направо, на всяко семейство, което има един апартамент, съм спестил около 1000 лева до сега.
Така че ето това е смисъла на движението на непартийните кандидати с номер 20. Искам да кажа също, че хората да не вярват на платените социолози. Социологическите сондажи в електронните медии показват, че твърдо, че движението на непартийните кандидати ще влезе в следващия парламент с между 5 и 8% дават за сега тези сондажи. Искам да дам един пример за хората, нека да знаят и да повярват просто в себе си, а не на платените социолози. На последните национални избори, евроизборите, аз като независим кандидат, подкрепен с инициативен комитет, успях да стана осма политическа сила. Всъщност аз заедно с нашите избиратели, осма политическа сила от 48 на брой, които се явиха. Тогава социолозите също ни даваха... Минута и 45, господин. Тогава социолозите... Още далече от отбраната и националната сила. Ще ви кажа и за отбраната, не се притеснявайте. Тогава социолозите също ни даваха 0,0%, успяхме да станем осма политическа сила. Така че нека хората да повярват в себе си. Само едно ще ви кажа. Вашето предаване се слуша от над 1 милион души. Ако вашите слушатели решат да подкрепят някоя политическа сила, това означава, че само вашите слушатели в момента могат да вкарат в парламента 90 депутати. Това е много любезен комплимент. Аз само ще кажа, че нашите слушатели са активни и мислят и ще направят своя разумен и информиран избор. Просто искам да кажа, хората да вярват на себе си, а не на социолозите, не на онези, които излизат в платените предавания. Един билборд, например, струва няколко хиляди лева, един плакат струва колкото един хляб. Нека хората да гледат тези неща и да питат политиците откъде са тези пари. Давате ни повод, след като мине предизборната кампания и изборния ден, ще направим много точна преценка какви пари и къде са изразходвани, но да се върнем към темите, ако желаете, на националната сигурност, вътрешния ред и отбраната, защото така е обявена нашата дискусия. Господин Емил Миланов от Политическа партия Възраждане на Отечеството. Споменахте ми в предварителния разговор, че сте били дълги години служител на Министерството на вътрешните работи. Сигурно знаете колко много реформи претърпя през последните 10-15 години вътрешното ведомство. Знаете ли, че полицията все още се нуждае от частни дарения, за да осъществява своята ежедневна работа? Фирми и частни лица даряват от гориво за служебните автомобили на патрулиращите полицаи до компютри и консумативи, за да може да се водят разследванията. Трябва ли тази практика да продължава? И колко в обществен и колко в политически интерес се ръководи вътрешното ведомство? В никакъв случай не трябва да продължава тази порочна практика, защото тя поставя в зависимост един много сериозен държавен орган, какъвто е полицията. Спомням си на времето, на дежурната кола за 24 часа, която трябваше да прави оглед на местопроизшествие, се отпускаха 250 грама бензин. Т.е. да припали и ако може да тръгне 1-2 метра. Това полицията беше поставена на колене. Значи дълго време полицаите се опитваха да решат въпроса по някакъв начин, вадеха пари от джобовете си, за да могат да върват патрулните коли и да върви дежурната кола, която обикаля цяла нощ вместо происшествията. Така че за мен това е абсолютна порочна практика и сметам, че държавата е длъжник на този неен орган над нея и трябва да й осигури необходимите средства, за да може полицията да защити по право и задължение интересите на българския народ. Господин Христов, вие желаете ли да отговаряте на този въпрос, защото разполагате само с 50 секунди? Ние от движението на непартийните кандидати с номер 20 считаме, че националната сигурност е едно по-широко понятие, с което ви отговарям на въпроса. На първо място ние поставяме мизерните доходи на хората тук в България, мизерните пенсии, мизерните заплати.
На второ място, грабежа на монополите. Ток, вода, парно, банки, застрахователи, частни съдебни изпълнители, колекторски фирми. И на трето, поставяме жестоката корупция. Имайте предвид, че досега ние направихме равносметка. Всеки български гражданин, включително пеленачетата, са ограбени с над 200 хиляди лева. 5 секунди остават. Аз предлагам да ги спестите за финални думи, господин Минчо Христов, от движението на независимите кандидати. На непартийните кандидати. А ние с господин Емил Миланов от Възраждане на Отечеството ще продължим по проблемите на вътрешната сигурност. Скоро имахме случай на полицейско насилие. Арестуван шофьор без права, употребил наркотици в Казанлък. Спомняте си сигурно тези кадри. Много добре. След ареста полицаите упражниха на видно място, на обществено място, полицейско насилие на този човек. Как може да се справи новото управление с този проблем в МВР? Вижте, аз към момента не съм убеден в полицейското насилие. Един криминален престъпник, който много пъти е хващан без свидетелство за правоуправление, доправлява моторно превозно средство, употребил алкохол и наркотици, навлиза в насрещното движение, не се подчинява на орган на властта, не изпълнява полицейско разпореждане. Какво може да се каже за един човек, който може да предизвика тежки обществено опасни последици, навлизайки в насрещното движение? Доколко обаче е упражнено полицейско насилие върху този човек, е предмет на доказване и на бъдещето. Защото към момента една любителска камера показва нещо, но при задържането, не арестуването, той не е арестуван. Опитвам се да ви направя, да внеса тази яснота. Направен опит и успешен опит за задържането, с което е предотвратена тежка пътна обстановка. Значи, от тук нататък проблема с този казус тепърва подлежи на изясняване. Иначе, аз не бих оправдал който да е полицай, да упражнява безконтролно е така полицейско насилие. Нека този казус да го реши съда по-нататък. Преди това и проверка в самата областна дирекция на вътрешните работи, каквато беше разпоредена. Да. За националната сигурност останаха ви минута и 12 секунди. Господин Миланов, да попитаме след шумния шпионски скандал с участието на български офицери от военното разузнаване за подозрени да изнасят тайни на НАТО в полза на Русия. Съда остави 4 от 6 в организираната престъпна група в ареста. Според вас, как работи системата за национална сигурност на България и какво бихте подобрили, ако имате възможността да управлявате? Ами вижте, по принцип националната сигурност се състои от 2 елемента. Вътрешна и външна сигурност, което в своята съвкупност, те са зависими една от друга, образуват и съставят общата национална сигурност. Националната сигурност, разбира се, е област на едно стратегическо споразумение между съюзници, но то трябва да бъде водено в правилната посока, в интерес на България, защото една грешна стъпка от съюзна страна или от вътрешен орган би довело до тежки последствия за нашата национална сигурност. Първо, националната ни сигурност трябва да е гарантирана за напред. Ако нашата партия Възраждане на Отечеството, значи влезе в парламента, ние ще предизвикаме много изменения в законодателната палитра. Затова пред нас стоят много тежки задачи, които вече сме ги обявили и нашите граждани под номер 12 могат да видят и да се запознават с нашите идеи, които ние предлагаме. Единствената партия, която предлага тези идеи. Благодаря ви, вашето време изтече. Чухме Емил Миланов от политическа партия Възраждане на Отечеството. Сега финални думи в рамките на 4 секунди, максимум 5, за Минчо Христов, движението на
независимите кандидати. На непартийните кандидати. Непартийните. Не знам защо не мога да го запомня. Тези поправки пък ще ориентират слушателите. Разбира се. Ние сме движение на непартийните кандидати с бюлетина 20. Само едно изречение искам да кажа. Ако този рецидивиз в Казанлък беше в Щатите, случило се това, той щеше да бъде мъртъв, а не жив. И бих казал долу ръцете от тези доблестни полицаи, които са спрели един рецидивист да не направи някое убийство. Минчо Христов от движение на непартийните кандидати. Завърши, изтече времето на участниците в нашата дискусия, завърши и последният от серията платени форми предизборни дебати по Хоризонт в предаването Неделя 150. По темата отбрана, вътрешен ред и национална сигурност чухте позициите на Емил Миланов, политическа партия Възраждане на Отечеството, и Минчо Христов от движение на непартийните кандидати. Точно след седмица отиваме до урните, уважаеми слушатели. Важно е да дадем гласа си, не само защото това е наше демократично право и гражданско задължение, но да гласуваме информирано, защото ние овластяваме и носим отговорност за действията и морала на онези, които ще изпратим в следващото Народно събрание. Купуването и продаването на гласове са престъпления. Платена форма.